Добре, спирай. Де си е чуло, видяло? Едно царство, два царя. Два царя, два господаря. Стамбул, султан царува. В Мароня, Петко войвода. Уважаеми дами и господа, скъпи тракийци, граждани на Сливен и региона, на 18 декември се навършват 170 години от рождението на великият тракиец Петко Киряков Кирилов Калянов, по-известен като капитан Петко войвода. На този легендарен герой е посветен днешният празник. Гости са заместник кмет на община Сливен, господин Румен Андонов, представител от областната управа град Сливен, госпожа Веска Вълчева. Скъп гост е председателя на Съюза на тракийските дружества в България, господин Красимир Примянов. Председатели на тракийски дружества и кметове от райони, както и граждани на Сливен. Добре дошли! Този тържествен ден е посветен на юбилейната 170 годишнина от рождението на прославеният родопски и тракийски войвода, капитан Петко войвода. В чест на неговата юбилейна годишнина Тракийско дружество Лазар Маджаров, град Сливен, с председател инженер Кирил Киряков, с дарителски средства от тракийци и граждани на Сливен открива бюст паметника на капитан Петко войвода. Моля господин Примянов, госпожа Вълчева и господин Кирил Киряков да ще открият паметника. Аплодисменти!
Сливенската митрополия ще освети паметника. Моля, заповядайте. Благословен Бог наш, всегда нині і присно во веки веков. Амин. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертный, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги во веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владико, прости беззакония наше. Свети, посети, исцели немощ наше, имени Твое го ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ниже присно и во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесех, да светит се име Твое, да приде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам днес и остави нам долги наши, яко же и ми оставляем должником нашим. Не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святого Духа, нині і присно во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруя, и Твое сохраняя крестом Твоим жителством. Посвещава се този паметник в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се този паметник с благодата на Пресветлия Дух. Поръсване стая светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Освещава се този паметник с благодата на Пресветлия Дух. Поръсване стая светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Во име Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Во име Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Во име Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Молитвами и Великодец наших, Господи, Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Председател град Сливен, инженер Кирил Киряков, ще изнесе кратки биографични данни за прославеният капитан Петко Войвода. Моля, заповядайте. Госпожо Вълчева, заместник областен управител. Уважаеми господин Андонов, заместник кмет на община Сливен. Уважаеми господин Примянов, председател на Съюза на тракийските дружества в България. Уважаеми дами и господа, скъпи тракийци, приятели! Прославеният тракийски и родопски войвода, всепризнатия борец за национално освобождение на българите Петко Киряков, познат като капитан Петко Войвода, е роден на 18 декември 1844 г. в село Дуган Хисар, Дедея Гачко. Израсъл в семейство на бедни родолюбиви българи, той от малък е възпитан на труд и любов към род и родна земя и в силна омраза срещу турските поробители. Скоро му се отдава да се изяви на дело своите борчески качества и патриотични чувства. През 1860 година неговият брат Матио и братовчет му Вълчо са зверски убити от чифликчията Ахмет Ага, при когото са били овчари. Младият и буен Петко решава да отмъсти. Едва 17 годишен той събира малка чета и започва да се бори срещу народните душмани. Турците изпращат множество потери, но четата на Петко успешно се измъква от засадите. През следващите години славата му се разнася из целия район, а заедно с това и признателността на отрудено население. Не само на българското, но и на гръцкото и турското. За неговите подвизи започват да се пеят песни.
Младият и смел войвода обаче разбира, че само със смърт и храброст не може да се подобри робската Русия. Той с желание се отзовава на поканата на Гръцкия революционен комитет и от есента на 1864 година постъпва в военно училище в Атина. На следващата година, по поръчение на същия комитет, за 2 месеца и половина обикаля Македония и проучва условията за въстание. През 1866 година Петко Киряков заминава за Италия, за да се срещне с легендарният Джузепе Гарибалди. Тази среща се оказва повратна за бъдещата му дейност. Като помощник командир на многочислен отряд от гарибалдийци той участва в въстанието на остров Крит. Смело се сражава и спечелва доверието на народа, признал го за капитан. Завърнал се в Южна Тракия 1869 година, Петко събира отново дружина от смели юнаци и води много битки с местните турски власти и редовни войски. Дръзките набези на опитния войвода всяват страх сред османците и вече и пораждат скрита надежда сред българите. През 1973 година неговата дружина вече има устав и се нарича Първа българска родопска дружина защита. И така повече от 16 години капитан Петко войвода е народен закрилник в Тракия и Родопите. Той успява да наложи своята воля в целия райони, като градчето Марония, например, и преминаването, през които не е било безопасно за турските потери. В негова прослава е сътворена песента. Те се е чуло видяло в едно царство 2 царя, 2 царя, 2 господаря. В Стамбул султан да царува, а в Марония Петко войвода. По време на руско-турската освободителна война 1877-78 година капитан Петко войвода заедно със своята дружина помага на руските войски. По-късно води и спечелва редица битки срещу редовни турски части и Башибозуко в районите на Деягаш, Фере, Ортакьой, Демотика, а също така в Чепеларе и Ахчелебийско. Сражава се и громи синклеристите банди в Родопите. За проявения героизъм и заслуги в края на войната генерал Скобелев го отвежда в Петербург и представя на руския император. Александър II награждава капитан Петко войвода с орден и имение в Киевска губерния и му присъжда званието капитан от турската армия. През 1880 година капитан Петко войвода се завръща в България и понеже не му разрешава да се установи в Пловдив или Родопите, се заселва във Варна. Взема активно участие в обществено-политическия живот в града. Заедно с братя Петър и Никола Драголиев става съучредител на Тракийско дружество Странджа, основано на 12 май 1896 година. Избран за заместник-председател на дружеството. През същата му инициативност и настойчивост Петко Киряков се изявява най-активно и на новото си поприще. С негово име се свързва образуването на клон на дружеството Странджа и в село Широка лъка, Смолянско. В София също, така и в Бургас. Той ръководи голям митинг, свикан от дружеството на Странджа във Варна 22 декември 1896 година. На митинга присъстват около 5000 души и е приета обширна резолюция против турските своеволия в Македония и Турция. Петко Киряков има значителна заслуга и при провеждането на учредителния конгрес на дружеството Странджа в Бургас 19-21 февруари 1897 година. Той е избран за член на ръководството на конгреса, а след това и заместник-председател на централното ръководство на дружеството Странджа. Конгресът му възлага и още един отговорен пост. В по-тъсен кръг от делегати е решено да се създаде революционна група към дружеството Странджа, която да подготвя и изпраща чети от свободна България към поробените тракийски зми. За отговорник на групата е определен капитан Петко войвода, като са взети предвид неговите славни подвизи в миналото. През април 1897 година са изпратени 2 чети, едната от войводата Минчо Стомов и в района на Малко Турно, а другата войводата Димитър Стамчев, стар познайник на Петко Киряков за район Лозенград. Петко Киряков е един от редовните члени на заседанието ръководство на дружеството Странджа. В 1899 година във Варна създава Македоно-Одринско спомагателно дружество Родопи с цел да подпомага изпаднали в беда стария поборници. Него председател става капитан Петко войвода за своите русофилски убеждения и противопоставяне политик на Фердинанд и министър-председател Стефан Стамбулов. Капитан Петко войвода многократно е арестуван и интерниран. Това влошава здравословното му състояние и ускорява смъртта. Капитан Петко войвода умира на 7 февруари 1900 година във Варна на 55 годишна възраст. На погребението присъстват много граждани, роднини, приятели и съратници.
за неговите заслуги и достойно извървян път. Прочувствено слово произнася Петър Дъргулев. Той припомня пресмъртните му думи. Момчета, работете за свободата на заробеното ни отечество. Делото на капитан Петко войвода е живо съзнанието на съвременните. В страната има издигнати около 30 паметника в негова чест, нашия 31-ви. Крумовград, Ивайловград, Момчилград, Кърджали, Варна, Бургас, Черепаре, Чепелари, Хасково, Стара Загора, Пловдив и други градове в страната. Негов паметник се издига в родното му село. Върхът на негото достоинство и прослава е паметника, който се извисява в центъра на Рим, на хълма на гарибалдийци. В Украйна, в град Киев има издигнат също паметник на войводата. Има барелиеф на Антарктида на остров Лигвинтън на капитан Петко войвода. На него са посветени много народни песни, научни изследвания, литературни творби. Има много десетки улици и площади, които са именувани на неговото име. По сценария на Николай Хайтов за него е създаден многосерийният филм Капитан Петко войвода с участие на актьора Васил Михайлов. Главната роля е оператор Димо Коларов и режисьор Неделчо Чернев. Уважаеми дами и господа, скъпи тракийци, как възникна идеята за издигане на бюст паметник на капитан Петко войвода? Управителният съвет на Тракийско друй Лазар Маджаров, град Сливен, на свое редовно заседание на 8.7.2014 г. с протокол 19 взе решение в чест на капитан Петко войвода и неговата 170 годишнина да издигне паметник в района църквата Цар Борис I Покръстител. Финансирането се осъществи от членовете на дружество, фирми, които милеят за българство и община Сливен. Автор на проекта и неговото изпълнение възложено на господин Николай Султанов. Позволите да благодаря на кмета на община Сливен инженер Колю Милев, негово високо преосвещенство Сливенския митрополит Йоанники и на главния архитект на община Сливен госпожа Лора Йовчева, че ни подкрепиха в нашата инициатива и проявиха разбиране да издигнем бюст паметник на капитан Петко войвода, родолюбеца, патриота, радетел за тракийското движение. Поднасям нашата благодарност на господин Султанов, автор и изпълнител на проекта. Той е и дарител. Поднасям благодарност на вас, тракийци и граждани на Сливен, които отделихте от залъка си, за да дадете средства за изграждането паметника на войводата. Поднасям благодарност и на инженер Тошко Дечев, управител на строителна фирма Билдинг, който ни е основният спонсор на проекта. Капитан Петко войвода ще остане да живее в душите и сърцата ни, като опора в трудни моменти, като надежда за бъдещето на тракийската кауза, която ние с вас ще продължим да отстояваме. Името му и до днес е символ на храброст, саможертва и свободолюбие. Поклон пред личността на капитана. Да бъде вечна паметта му. Благодаря.